Представете си, че се разхождате в Париж. Над вас Айфеловата кула, красиви улици и кафенета. Но под краката ви един мрачен лабиринт, пълен с човешки останки, загадки и мистерии, които никой не може да обясни. Някои хора, които са влезли в тези тунели, никога не са излизали. Искате ли да разберете защо? Тайните тунели под Париж, известни като катакомбите, са над 300 км подземни коридори. Това място е съхранило историята на града, но също така и неговите най-тъмни тайни. Днес ще ви разкажем за загадките, легендите и опасностите, които се крият в този лабиринт. Катакомбите не са просто подземно гробище. През годините тук са намерени тайни стаи, използвани за мистериозни ритуали, подземни зали за нелегални партита и дори следи от неизвестни обитатели. Един от най-ужасяващите случаи е намерената през 90-те години видеокамера. Тя съдържа записи на мъж, който се изгубва в тунелите, докато паниката го обзема. Камерата е намерена, но той никога